Историята на първият истински персонален компютър има много версии. Той се появява през 1975 година. Дебютът на Altair 8800 е на страниците на списание Popular Electronics и всички свързани с него разказват различна история. Както се казва, успехът има много бащи. Факт е и че няколко конфигурации претендират за титлата «Първи персонален компютър». В историята на Altair 8800 главни действащи лица са няколко. Първият прегърнал идеята е Лесли Соломон, бивш технически директор на списание Popular Electronics. Често наричат Лес Соломон бащата на персоналния компютър, но самият той казва, че по-скоро е акушерка. Главният редактор Артър Салсбърг е отговорен за публикуването на статиите, които поднасят Altair на света, и самият създател Ed Roberts, президент на MIT Incorporate, който проектирал и изгубил Altair. В историята участва и не толкова известния по това време Бил Гейтс, който пише програмния език Basic за този компютър и така спечелва първия си милион. Има няколко факти, за които може да се твърди, че са неоспорима истина. Първо, Altair не е първият компютър, за който излиза статия в американско списание за електроника. Тази чест се пада на Mark 8, проектиран от Джонатан Тит, а публикацията е няколко месеца по-рано от тази за Altair. Все пак Altair е първият, който има всички части, които се смята, че са необходими за микрокомпютър. Второ, Altair се предлага като пълен комплект, а не само като списък на части, които се купуват, за да се направи компютър. В тези дни това е почти невъзможно извън Силиконовата долина, където се правят чиповете и другите компоненти, необходими за изграждане на компютър. Ed Roberts е първия, който предлага на читателите на Popular Electronics да купят пълен комплект за Altair, при това само за 397 щатски долара. Доставката е по почтата, компютъра си изгубяваш сам. До този момент никой не си е помислял за подобно нещо. Ключът към успеха на проекта е микропроцесора Intel 8080. Единичната му цена е 300 долара. Ed Roberts прави сделка и получава чипове с козметични дефекти за 75 долара, огромни за това време количества. Това прави възможна сензационната цена на комплекта – 400 щатски долара. Ed трябва да продаде 200 компютъра – невъобразимо голямо количество за 1975 година. Robert залага, че с компютъра на корицата на Popular Electronics с 450 000 читатели ще се намери кой да плати 400 долара за компютър, дори да няма никаква представа как да го използва. Дъщерята на Лес Соломон дава името на компютъра. Тя е фен на Star Trek. Митс добавя цифрите към него и така Altair 8800 се появява пред читателите на Popular Electronics. Статиите излизат в няколко броя и в резултат на Митс е залята от поръчки. До ден днешен никой не знае колко компютърни комплекти са били продадени чрез писанието, но Лес Соломон казва, че са над 2000. Естествено, Митс са напълно неподготвени. Те се надявали на 200 продажби, а получават 2000. Персоналът е малко, за да изпълни заявките, няма достатъчно части. Няма начин да изпълнят всички доставки. Въпреки това, когато след 30 дни забавяне питали хората дали искат парите си обратно, никой не пожелал. Всички искали собствен компютър. Въпреки бавната доставка, хора от цялата страна започнали да сглобяват компютри. Altair работи с процесор Intel 8080, RAM памета му е 2256 байта и няма клавиатура. Командите се задават от панел с превключватели, а флопи устройството работи с 20 см дискети.
За тези, които се страхуват да сглобяват конфигурацията, могат да си купят фабрично сглобения Altair за $498 по заявка. По това време още няма операционни системи, които да притесняват хората. Няма абсолютно никакъв приложен софтуер. Основни програми се споделят сред потребителите, като се публикуват списания и се обменят на хартиен носител или аудиокасети в клубове. При все това резултатът надминал всички очаквания. Само година по-късно продажбите достигат 50 000 броя. Персоналът на компанията станал 230 души. Това едва твърде голям бизнес за Ед Робъртс. През май 1977 година той продава МИЦ за $6 милиона на фирмата, която доставя устройства за компютъра. Ед получава 2 милиона от сделката, а останалото отива при акционерите на компанията му. Бащата на персоналния компютър се оттегля в ранчо в Джорджия и завършва медицина. До края на живота си се грижи за здравето на хората в 5000-ното градче Кокран. Напуска този свят на 1 април 2010 след осложнение от пневмония. След смъртта на Ед Робъртс, Бил Гейтс го нарича приятел и учител. Ед стана истински пионер в революцията на персоналните компютри, макар и не винаги да го споменават. Той беше темпераментен човек, притежаваше забележително чувство за хумор и винаги се грижеше за хората, които работят с него, включително и за нас, казва основателят на гиганта Microsoft в специално обращение. Altair е жива легенда и все още се намира в продажба. Флопи дисково устройство за Altair се продава за $599. Контролерът за устройството се намира за цена $599.99. Графичната карта пък струва $699.99. Всички обявени за продаване в eBay платки за Altair са работещи. Те имат повече историческа стойност, но очевидно ентусиастите продължават да се вълнуват от първия персонален компютър Altair. Днес се смята, че Altair запалва искрата, породила микрокомпютърната революция през следващите няколко години. Компютърната шина на Altair се превръща в стандарт под формата на шина S100, а първия продукт на Microsoft е програмният език Altair Basic.